Беше. Това е истината за живота. Давай, Цвятко, сега. Здравейте. Здрасти. Ама, не дей. Не дей. Ники, здрасти. Борислав? Ники. Мисля, че да, но Може. Топка. Слушам те. Щом записваш... Аз не записвам. То записва. То записва, да, де. Ти само съдействаш. Добре, да не говори. Кажи нещо за Стефаново. За Стефаново днеска съм се дошъл. Аз малко и аз съм чуш на моето село. Започвам леко да се отдалечавам от него, пък не ми се иска както тебе. Ето, ти се някъде, но се завръщаш, пак заминаваш и тъй. Ще караме по този начин. Селото не е без такова. Аз мисля, че и ти трябва да дадеш своя дан за него, защото имаш информация. Покрай старият имаш информация, предполагам, значима за селото. Макар да не е записана от него устно да си я получил, е нещо. Ма тя е истинна информация ли е на стария? На неговия дядо? Да. Не, но... Може би е фантазна или измислена? Не. Поне до неговата възраст на това поколение измислените неща са били по-малко. Здраве, Боже. Ти пък на това момче ще предадеш от тия неща, защото... Какво мога му... Аз мога да му предам само движението на лястовиците тази вечер. Да, образно казано така е, но... Но това за последното, за което примерно ние сме свидетели на него, то е близка история. Има по-далечна история, която сме я чували само и я предполагам. Но аз специално не се копшвам в този въпрос за история на селото да правя и да пиша. И моето е като ползвам, значи, такива неща за някакъв сюжет. Това е. Той Павлевски повече, защото при него има също информация от миналите хора. Той е доцент. При това е доцент, но... Аз не съм доцент. Ти не си, но може и да си. Аз не се съмнявам, че не си. Си.